За последните 25 години няма други избори, при които сървърите на Централната избирателна комисия, на общинските избирателни комисии, на ГРАО, на МВР да са недостъпни през целия ден. Парадоксът, уважаеми госпожи и господа, е, че имаше референдум за електронно гласуване. Няма други избори, при които да има толкова много недействителни бюлетини и толкова много сгрешени и непълни секционни протоколи. Около 90% по признание на шефа на борда на информационно обслужване. Действията на управляващите представляват системно усилие да се подмени демократичния начин на управление на България и преминаване към авторитарен режим. Това противоречи на Конституцията, според която България е парламентарна република, в която се извършват честни избори. Изчезването на демокрацията у нас застрашава гражданския мир, обществения ред, правата и интересите на българските граждани. Поради това, ние от БСП Лява България призоваваме президента да свика консултативен съвет по национална сигурност, на който да се обсъдят заплахите пред демокрацията в България –